тези полигони като концепция нямат нищо общо с полигоните, които бяха на времето, а това са съоръжения, които са оборудвани с елементи, които могат да предоставят симулация на, да речем, екстремни условия, да речем проливен дъжд, хлъзгава настилка, ниско сцепление, обратни виражи. Това са елементи или по-скоро рискови ситуации, които, при които всеки един водач или шофьор трябва да бъде подготвен да реагира и да има всъщност внедрени в съзнанието движенията, които трябва да извършва при управлението на автомобила. Докато говорим с вас, виждаме и кадри, ето, които да, показва ето, какво представлява ето, един такъв полигон. Ето това са полигоните, които са приложими така доста сериозно в Европа. Това откъде са тези кадри? Тези кадри са от полигон в Австрия. Ето тук тренират примерно шофьорите в пожарната, които трябва да управляват автомобила в изключително екстремна обстановка, бързо. Но тук не, говорим за професионални шофьори, а за всички шофьори, които така, са кандидати за нормална категория книжка. Точно така. Тези полигони са отворени за абсолютно всички категории шофьори. И тези полигони всъщност се наричат полигони за безопасно шофиране. Смисъл, така. Тук придобиваш навиците, които трябва да има всеки един. Да речем, при възникнала ситуация на пътя, която никой не очаква, ти да можеш да направиш елементарна реакция, която да спаси първо застрашение твой живот и евентуално живота на други лица, участници в движението. По-добре от